И съжалявам, обаче ще колко часа почна на точно контрола? Така, само секунда. Добре, заповядайте, господин Али. Последен въпрос. Що би е специално, видиш? Уважаем господин председател, уважаем господин министър, уважаеми колеги, благодаря ви. Искам да засегна един много важен въпрос, защото не, че всички други въпроси не бяха важни, напротив, винаги към министъра на регионалното развитие има достатъчно много въпроси, защото касаят инфраструктурата в Република България. Но аз като народен представител от Пловдив искам да ви задам следния въпрос. Град Пловдив, квартал Столипиново, район Източен, съществува огромен проблем, който чака своето решение повече от 15 години. Става въпрос за множество течове от амортизирана питейна водопроводна мрежа, която наводнява жилищни кооперации, находящи се на улица Батак номер 44, вход Г и жилищни кооперации на същата улица от номер 4001 до 4004. Същият проблем с наводняването на избите е на лице и на улица Сокол от номер 1 до номер 39 включително. Това са жилищни кооперации с постоянно наводнени изби. Този огромен нерешен с години проблем първо създава голямо неудобство на живущите, които не могат да ползват избите си по предназначение. Второ, това компрометира железобетонните конструкции на гореописаните кооперации, пътната инфраструктура, където водата се лее между блоковите и жилищните пространства. И трето, но не на последно място, е предпоставка за разпространението на болести у хората и животните. В тази връзка моят въпрос към вас е: в повереното ви ведомство какви мерки и действия ще предприемете по проблема и в какви срокове ще стартират ремонтните дейности по него? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Али. Заповядайте, господин министър, за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Али, в отговор на вашия въпрос бих искал да ви запозная с предоставената информация от отговорните структури на МРРБ. ВиК Пловдив в качеството си на оператор предоставя водоснабдителни и канализационни услуги на потребителите на обособена територия на област Пловдив. Осигуряването на непрекъснатост на водоснабдяването, повишаване на надежността и подобряване на качеството и ефективността на предоставените услуги са част от целите, заложени в договора, към които ВиК Пловдив се отнася с необходимата грижа и отговорност. В своята дейност дружеството спазва стриктно действащата нормативна уредба в Република България. ВиК Пловдив полага необходимите грижи и постоянство при поддържането на уличната водоснабдителна и канализационна мрежа в квартал Столипиново, включително на всички цитирани улици, засегнати в запитването ви. Обръщам ви внимание, че съгласно член 6, наредба 4 от 14 септември 2004 година за условията и реда за присъединяване на потребителите и за ползване на водоснабдителни и канализационни системи, услугите на водоснабдяването, канализацията се осъществява от оператора до границата с сградната водопроводна инсталация или вътрешната площадкова дворна и водоснабдителна мрежа на потребителите. Тази връзка повдигнати от вас проблеми засягат основно състоянието на вътрешната разпределителна мрежа на жилищните блокове на квартал Столипиново, което е грижа и отговорност на живущите в тях и не влиза в преките задължения на ВиК Пловдив, което не стопанисва, поддържа и експлоатира вътрешните сградни инсталации. Въпреки това, ВиК оператор е готов да откликне и остава в готовност да окаже пълно съдействие чрез предоставяне на експертни консултации и техника на живущите с цел извършване от тяхна страна на необходимите ремонтни дейности по подобряване и възстановяване на вътрешните ВиК инсталации. Като цяло уличната и водопроводна и канализационна мрежа в квартал Столипиново, град Пловдив, се намира в добро експлоатационно състояние и функционира нормално, регулярно и при възникнали аварии се извършват планови аварийни ремонти. Благодаря ви, господин министър. Заповядайте за реплика, господин Али. Уважаем господин министър, благодаря ви за отговора, но в една
европейска България и европейски град на културата, избран като такъв град Пловдив. Тази гледка е просто много нелицеприятна. Аз искам тук да ви, ще ви предоставя едни снимки от уличната мрежа, не от блоковото пространство, където се оттичат води и по улица се лее питейна вода. Каква е ерозията? Дали е в самото блоково пространство или е извън, или от тип, който е компетентен към ВИК Пловдив, това е редно да бъде проверено и от ваша страна с комисия, за да се установи точно къде са тези аварии, защото наистина в 21 век, когато светът се занимава с глобалното затопляне, с проблемите на екологията, с топените на ледовете в Северния ледовит океан, ние все още се опитваме да решаваме битови проблеми на гражданите. В Европейска България, господин министър, едни общини все още страдат от безводие. В други питейна вода няма и тече по улицата. И това го плащаме всички ние, данъкоплатците в тази страна. Виждаме и климатичните условия, които са и тази година. Идва една сушава година, която ще доведе и до безводие. Затова ние вместо да пестим вода, оставяме тя да тече по улиците. Моля ви, наистина да предприемете много спешни и сериозни мерки в град Пловдив и други такива области в България, за да няма такива ерозии и да се справим с такива случаи заедно. Благодаря. Благодаря ви. Заповядайте за дуплика, господин министър. Мога да ви уверя, че ВИК Пловдив ще направи ревизия, за да види дали има проблем или не в самата водоснабдателна система на уличната регулация. Това, което обаче казах и ще го повторя, че служителите на ВИК Пловдив ще бъдат на разположение за експертно мнение, тъй като там, където проблема с авариите излиза извън задължението на ВИК и е в задължението на самите блокове, служителите на ВИК Пловдив ще направят своята експертна оценка и ще подпомогнат така, че да може да се реши този проблем. Така че в голямата си част на проблема, със сигурност това, което тече по улиците, може да има проблеми с основния водопровод, но най-вероятно има големите проблеми с водопроводните отклонения. Затова казвам, служителите на ВИК Пловдив ще бъдат на разположение, но така или иначе част от инвестициите, които трябва да бъдат направени за тази подмяна, след като не бъде направена експертна оценка от служителите на ВИК Пловдив, ще трябва наистина да се поеме, разбира се, и от жителите на блоковете. Така че имате поддръжката на ВИК Пловдив за решаване на проблема. Благодаря ви, господин министър. С това изчерпахме времето на днешното заседание.